22 ноември вие сте с новините на телевизия Източни Родопи. Добър вечер. Вижте по-важното от деня накратко. Преподавателят в филиала Любен Каравелов, доцент Димитър Арнаудов, ще бъде наказан заради разпространяване на невярна информация и уронване престижа на институцията, заяви ректорът на Пловдивският университет, доцент Запрян Козлуджов. Масови съкращения в ловно-цинковия комплекс след Нова година. Там остават на работа 12 души, обявиха от КНСБ. Нов рекорд в книгата на Гинес. 28 жени успяха да се качат едновременно в един мини-купър. С заповед на вътрешния министър Цветан Цветанов, старшия инспектор Ивайло Илиев е временно назначен на длъжността заместник-директор на областна дирекция МВР Кърджали. Днес новият заместник-директор беше представен пред ръководния състав на дирекцията от директора на областна дирекция на МВР Кърджали, комисар Валерий Баранов. До сега Ивайло Илиев е оглавявал група бюджетна сфера и финансово-кредитни институции в сектор противодействие на икономическата престъпност в дирекцията. Роден е през 1976 година в Кърджали. Завършил е факултет полиция в Академията на МВР, специалност противодействие на престъпността и опазване на обществения ред и право в Югозападният университет Неофит Рилски в Благоевград. На работа в Кърджалийската дирекция е от 2001 година. Новият директор на филиал Любен Каравелов, доцент Иван Джамбов, бе представен днес официално пред ръководството на Кърджалийското висше училище от ректора на Пловдивският университет, доцент Запрян Козлуджов. Знаете, че покрай избора на доцент Джамбов в филиала се създаде напрежение. На пресконференция доцент Димитър Арнаудов упрекна университетът майка в нарушаване на изборната процедура. Днес пред нашата камера лично ректорът на Пловдивският университет отрече тези твърдения и заяви, че на доцент Арнаудов ще бъде наложено административно наказание за уронване престижа на институцията, който той оглавява. Репортаж на Галина Кючукова и Валентин Добрев. Как се избира директор на филиалите на Пловдивския университет е записано ясно в правилника на учебното заведение в член 56. Филиал в Кърджали е териториално изнесена структура под юрисдикцията на университета майка, заяви доцент Козлуджов. Органът, който може да прави предложение до филиалния съвет, или не е първа, до академичния съвет е филиалния съвет. Такив имаше, може би, 2 седмици преди академичния съвет. Аз съм член, но тогава имах международна делегация, не можах да присъствам. Не знам по какви причини. Това, което на общо събрание или на събрание на колектива е обсъждано, не е минало през филиален съвет и чрез директора, до ректора там, чрез ректора до академичния съвет, такова предложение няма. Аз знаех, че е обсъждано името на доцент Щерева и го казах на академичния съвет, но практически в папката аз нямам такова постъпило предложение. Пловдивския университет следва свои принципи и заради това, дори и да е била внесена номинацията на доцент Дора Щерева и тя да бъде подложена на гласуване, щеше да бъде отхвърлена от академичния съвет, категоричен беше ректорът на Пловдивския университет. Аз лично и уважавам, и имам отношение не просто колегиални, бих казал и приятелски с нея, защото тя е мотор, много полезен човек, но защото щехме да нарушим принцип, който ни спазва. Докато това са наши филиали и в Смолян и в Кърджали, директорите са от Пловдив, за да може да се провежда политиката на университета и да имаме поглед върху филиали. Заместници могат да бъдат и местни хора. Постъпката на доцент Димитър Арнаудов, ректорът на Пловдивския университет, определи като необмислена, защото той дори не е изчакал да види подробните протоколи от заседанието на академичния съвет. В случая става въпрос за разпространяване на невярна информация, заради което на доцент Арнаудов ще бъде наложено наказание. Той просто е разпространил невярна информация, която дори е наказуема, защото не е изчакал да види протокола подробни от академичния съвет. Бихте ли търсили някаква отговорност в такъв случай от този човек, който е разпространил така? Това манипулира обществените мнения. Имам право да я потърся. За сега предложих просто едно леко административно наказание, защото това, след консултации с моя юрист, е достатъчен повод дори до дисциплинарно уволнение за действие, които целенасочено манипулират общественото мнение и накърняват, уронват престижа, достоинството и доброто име на институцията.
Наказанието на доцент Димитър Арнаудов ще бъде вероятно само административно и то, ако това реши новия директор на филиала. Не желая да има напрежение в Кърджали, мотивира се доцент Козлуджов и обясни, че филиала Любен Каравелов е важен, в стратегически важен район и той като ректор на университета майка прави всичко възможно учебното заведение да се развива и да върви напред. След Нова година в уловно-цинковия комплекс остават едва 12 работници и то в административната част. Причината за това е, че стартира процедурата за масови съкращения на останалите работници в завода. На 7 декември ще бъдат връчени едномесечните предизвестия на 60...